Добър ден! Аз съм Дипсо 100. Днес, тук, купи си най-новото CD на Откли. Горе-долу ядно. Но има един проблем. Ето сега я в ней. Има един проблем. Малко му купя на CD, но това няма да чуя. Много хубаво е много, сега е слухи. Ето го още най-новия албум, който е излезе на улица, преди един месец. Други по смайка песни и най-новите. Албумът се казва Venom The Shell. Готи на албум. Да. Първият е албум. По 5 минути. Ти хареса. Добре, че отивам на Хейблет! Ям трепение да бъдка с 2011-те, че стигам с моя до братче и ще го кача в лето. Няма да ви забравя, ще видите какво е яко концерт! Яко Хейблет! Яко Метал!